О, ма тя модерна. Какво е малкото бабата бъде? Дядо, сега ли го измисли? Отивам с приятелките ми на кафе, хода по магазините, на физион, нямам време, извикайте шляни. Дъще! Дъще! Елала, за да изкараме вятата! Ти кое е сега? Внучето? Дъщерята, това е дъщерята, съвременен вариант. Ей, дядо, сега ли го измисли? Имам влезе и нещо във водка и отивам офиса да работя на компютъра. Нямам време. Извикай внучката ли? Внучке! Внучке! Ела, ела, за да изкараме ряпата! О, това е наистина. Сега внучето ще се отстрани. Тя ще помогне. Дядо, сега ли го измисли? Пичва кила пиратите. После ще се облека, ще се слеша и ще разходя в кучето. Няма време. Извикай брати. Игнати! Внуче! Внуче! Ела, ела, за да изкараме ряпата! Един не идва. Е, то ще